Здравейте, приятели! Вие сте на канала Никъде Бабъл и вие сте с мен. Афина днеска, за жалост, я няма, но сигурно в другото клипче ще е тук. Апки, в другото клипче ще снимем нещо изненадка. Днеска ще си правим активия с мен и ще си поръчваме лаптоп. Тати и мама ми дадоха да си поръчам лаптоп за моите спестени пари и сега ще правим активия. Първо трябва да я отворя. Обратно събитията, защото се отпръсках с активията по лицето. Тъкмо маска. Рано във вековете така се справили маски. Опа. Активия. Така. И сега да си поръчам лаптоп. Изчакайте ме една минутка. Ето, приятели, готово взех на тати лаптопа. Аз пък на тати лаптопа, на тати телефона, защото аз не мога да поръчвам. И тук съм си скриншотнала един лаптоп и много ми харесам. Изчакайте. Айде, ето го. Дали да си го взема? Ето и така ще ви го покажа. Добре, да си го поръчам, само да отида в страницата. Така, поръчване. Така, тук трябва да введа някакви данни. Готово, приятели. Поръчах. Тате, ето твоя телефон. Сега да похапнем. Готово, приятели. И сега можем да си легнем за половин час, тъкмо ще ни дойде лаптопа след 2 часа. Изчакай. Това ти ли го писа? Минаха вече 2 часа. Хайде. Приятели, здравейте! Тъкмо трябва да отивам да си вземем доставката. Хайде! С мен! Приятели, готово отиваме да си вземем лаптопа. Така, ето ни пред вратата на съседа. Да. Тук си е тъмно, затова включвам светлините. Да, благодаря ви. Довиждане. Готово, приятели. Взех си го. Ето го. Много е як, приятели. Сега да го отворим, да го видим. Готово, приятели. Ето го. Много е гила. И сега да го отворим. Тук нещо има. Вижте. Това е правилник. Так, как се наричаш това за лаптопите? Правилник. Добре. Това не ни трябва аз уникално. Знам, защото съм имала лаптоп, ама той се повреди. Взех на още един и той пак се повреди. А този вече, чуйте. Яко. Така, дай ми ножицата. Така. И да пристъпим. Съвършено обратно на събитията. Ножицата ми ще щупи, но това няма да ми попречи. Така. Внимателно да не направя нещо на лаптопа. И сега. Оле, това е невъзможно. Невъзможно и яко. Какво? Ще го избрати. Няма спокойно. Сейчас ножичкото върху.
Така. Да, знам, тати. Ето го. Красивият ми лаптоп. Колко дългото мечтах. Ще отида скоро в следващото ми видео. Ще отида и ще направя лепинка за лаптоп ми и тук ще направя на Никол. Името Никол. Сега, приятели, елате да гледате. Приятели, аз знаете ли какво направих? Вижте, като отворим ето тази страница, нали, тук пише неделя 4 февруари е всичко е така. Мога и така с пръст да го управлявам, но не става. Тогава, като го отворя, тук ще има парола и ще пише Никол. Ето сега гледайте така. Отварям с ето това копче. Аз не ви показах клавиатурата. Така, ето я клавиатурата, тя цялата свети. И вижте какви копчета има. Изчакайте. Оп, това е да е... Изчакайте, оп. Това е, нали, не знам си какво. Това е без звук. Това е да се увеличава. А това е много да се увеличава. Това е, нали, не знам какво. Я да го пробваме. Изчакайте. Така, аз това казах, нали? Това е да се увеличава. Ето това на компютъра, нали, светлината. Аз се направи да е много малка. Ето, сега я правя най-голямата. Добре. Следващо копче. Да, също като е и това, но обаче са такова. Лаптопа ми се изключи, но добре. Ще го включим. Ето, чакайте. Къде съм? Ето това копче. Вау, това го отваря. Добре, това копче прави клавиатурата да свети. Аз вече съм го направила. Ето това копче, не знам какво прави. Това е да е заключен екрана. Това е без снимки. Това е да изреже екран. Това не ми трябва. Това, да ви кажа, въобще не знам. А това пърата съка, не знам. Делете за да изтривам някаква информация или нещо. Тази звездичка, не знам. Това е някаква чертичка. Това е за изключване. Ето е клавиатурата. Изчакайте. Ето, много е яка. Така. Много е яка, нали? Ето. Така, и ето, както ви обещах, тук пише Никол. А сега ще си въведа паролата. Така. Готово. И сега тук е много яко. И да, много е яко. И нещо тук, някакви фризерски салон, ресторант. Сега ще ви покажа. Ето, вижте го, много е яко. Има някакво приложение, не знам. YouTube, документи, игра много яка, не знам. Кошче, не знам. Готово. Това майче го знам да се сваля игри. Много е яко. Ето я, клавиатурата и сега чуйте. Опа, нещо направих. Ще натисна. Ето я мишката, мога да управлявам с това. И да, не ми трябва никакво дублиране. И сега да видим. Да влезнем в YouTube. Хайде да. Готово. Много е якинче. И аз не ви показах мишката. Тате, подай ми мишката. На лаптопа. И вижте какъв дълъг кабел има. Изчакайте. Вижте. Оп. От тук започва. Изчакайте. От тук изчакайте, ще ви го събера. Ето, готово, събрах го. Вижте го какъв е дълъг. Сега ще го пусна. Тази гледа Jurassic Park.
И вижте, чуйте. Чакайте. Ето сега ще ви покажа колко е дълъг. И чуйте. Много е яко, нали? Сега тук има YouTube Magis, отстъпка за студентско членство. Получавайте музика без реклами и слушайте в фонов режим за по-малко. Ето, прочетете го. Добре, сега ще да видим какво. Изчакайте да видя какво ще стане. Вземи го сега. Няма да плаща. Тук трябва да се плаща. Тук има някакви каналчета. Я да видим как звучи. Изчакайте да го увелича. I got a mind drip, looking at your drip. Whoa, look at me, oh, I'm killing it. Whoa, swinging side to side and I'm killing that. Whoa, damn your girl so fine, but her breath is like whoa. She says she wanna dance, but she don't know how to. Whoa, I'm iced out. Ooh, looking like a star. Whoa, her name is Jenny. Ooh, bitch don't have no panties. Whoa, I'm Steph Curry. When I hit the three, I hit the whoa. Lean, hit you with the whoa. Да видим следващото клипче. Вижте, като натисна ето това копче, излезе друго клипче. Не. Ей, това копче, където е долу. Опа, ето. Ако го увелича до края. Ето, той сега е до 100. Обгатна малко. Не се чува. Сивона гота, гота, гота. Ето, сега давайте друго. Ще слушаме 5 клипчета. Трето, четвърто и... Това е четвърто, айде. Това е пето. А ты что, в школе не понимаешь? Добре. Если пропадаешь, я попозже ему покажу. Слышь? Так, контейнер не Много е яко. Да видим какво още има този лаптоп. Да влезем в настройки. Тук има и TikTok. Тате, спри Jurassic Park. Ето го и TikTok. Така. Това не ми трябва, не знам за какво е даже. Ето, влизане ще направя и тук. Използване на телефон, давайте. И сега, приятели, така, 6 цифрен код и 60 секунди. Ще трябва да чакам. Добре. Готово, приятели, влизаме. Неуспешна връзка, ще стъкнете върху повторно изпращане. Готово, приятели, почти го направихме. Тате, не пипай. Парола, 8 символа от 20 букви и цифри от 8 символа до 20. Тук вече ме затрудниха. От 8 до 20 готови. Букви, цифри, специални знаци. Букви. Айде идея. Цифри от 1 до не знам си какво. И специални знаци. Какви специални знаци? Готово. Потребителско име, разбира се, че много ясно Никол. Но... Позволявам само ловите.
Да. Така, сега трябва да си направим... не. Значи трябва да го... Така, не. Доста е трудно правенето на тики-токи. Буква от А до Я. Много е яко, ще ми го поръчаш ли? Ама това е 4, бе, тате. Също, няма значение. Аз... С 35 игри. Колко струва? Готово, приятели, успях да се направя TikTok. Беше много яко. И това беше. Ще снимам още. И чао! Вие бяхте на канала Ника Дабъл, бяхте с Никол. И моля ви, искам повече абонати, защото когато има 1 милион абонати, ще си купя котенце като на съседката. Котенцето, нейната съседка се казва... Не съседката, а котката й се казва Мила. А моята вече съм измислила име и искам да е по-женски. И ще се казва Рая. Моля ви, последователчета и лайкове. Чао!